Здравейте хора, аз съм Георги и след като изгледах поредните няколко клипа с участието на дрони в различни интернет канали, реших, че е крайно време и аз да видя какво представляват тези неща. Затова тук днес имаме за едно сравнително кратко, надявам се бързо и полезно разопаковане, един Фантом 2, както се вижда от кутията. Дрон на компанията DJI, може би един от най-популярните в света, ако не и най-популярните. Определено този модел не е най-новото, което компанията е произвела, но пък е един от най-използваните в момента. Затова имаме един такъв дрон, който е пригоден за използване с платформите Zenmuse, използващи, разбира се, монтаж за GoPro камерите. Имаме и Zenmuse H3 3D. Няма да показвам монтажа на платформата сега. Ще ви покажа общо взето какво представлява тя. За да може да е пълен комплекта, сме купили още някои аксесуари, които ще ви покажа след малко в хода на разопаковането. Преминаваме към самия дрон. По-интересното от цялата операция. Започва операция дрон. Операция дрон в изпълнение на Георги Добриков. Ето, печелите с дрона и кора за яйца, даже две кори за яйца. Така че всички, които са любители, нали, на яйцата, ще има къде. Ето виждате огромна кора. Само да видя, трябва да обърнем така. Тук под корите с яйца изпада кутийка с... Нека видим какво има всъщност в нея. Виждали са двете ни камери. Имаме лепенки, с които да обозначим предната част на дрона. Това също ще ви покажа по-нататък. Имаме книжки с опътвания за Фантом 2, как да стартираме. На различни езици на китайски имаме, или предполагам, че е някаква форма на китайски. Много се радвам, че ще мога да прочета на един от любимите ми езици също опътването. И корите за яйца, вместо яйца, виждате какво съдържат. И така, ето го нашия дрон Фантом 2, заедно с 2, 4, 6, 8 различни перки. Разбира се, предвид, че работим не само с 4, това е квадрокоптер. Този дрон, ние имаме два резервни комплекта, много хитро са се сетили от DJI да направят това. Какво откривам вътре? Откривам монтажните крепежните елементи за външното мониторче, което закупихме допълнително за този дрон. Ще ви обясня след малко или по-скоро докато разопаковам. Трябва да знаем, че DJI предлага две основни системи. Едната ни предлага вградена камера, тяхната система. Можем да я използваме с Android, таблет или смартфон, iOS устройство, с което да можем да кажем да контролираме някои от опциите на камерата, докато сме в полет, докато дрона лети, така че да можем по-лесно да контролираме това, което правим. Имаме и друга система, разбира се, тази, която в момента вадя дрона официално. Системата, в която използваме GoPro Hero модели за заснемане. Знаем, че те имат редица предимства. Може би по-добра камера все пак е GoPro спрямо камерите, които се предлагат от DJI. За тях обаче трябва да закупим, както вече ви казах, и допълнителната Zenmuse платформа. Т.е. необходимо е не просто да си купите този дрон, необходимо е да имате Zenmuse платформата, която ще ви позволи да летите с вашата екшен камера GoPro
Като обаче, за съжаление, няма да виждате това, което се случва на екрана, т.е. вие ще трябва да се ориентирате според позицията на вашия дрон, какво заснемате в момента. Ако искате да виждате какво реално снимате в момента, както и да улесните полета си, ще трябва да си закупите допълнителни аксесуари. Като ето този трансмитър, да кажем, има различни трансмитери, работещи на различна честота, които съответно се отразяват на батерията на дрона по различен начин, но това е така наречения third party трансмитър, който ще изпраща сигнал от камерата на дрона към вашето дистанционно. Съответно ще ви е необходим и приемник, с който да приемате сигнала. В случая това трябва да бъде определен тип мониторче, което може да приема тези сигнали и да ги възпроизвежда, разбира се, така че да можете да виждате какво се случва. Това ще увеличи до известна степен теглото на дрона, всичко, което трябва да бъде носено, но пък това е може би по-добрия начин да летите и може би по-практичния начин да знаете какво се случва. Разбира се, вграденото решение, това за което споменах преди малко, като че ли е по-добрият вариант, като че ли е по-готовото предложение за тези от вас, които искат да си купят продукти, направо да го използват. Какво имаме още тук? Имаме отвертка в комплекта, с която да може да сглобим някои от нещата. Получаваме и това са някакви допълнителни инструменти. Виждам тук 6 грам, заедно с още допълнителни основи, като тези, които намираме в основата на дрона. Също любопитно. И разбира се, дистанционното. При този вариант, който ви показвам в момента, Phantom 2, разполагаме с дистанционно, което се захранва от допълнителни батерии. Батерии, които трябва да си закупите, те не са включени в комплекта. Говорим за стандартни батерии. Сега ще ви кажа какъв тип, дали са 2 или 3 пъти А стандарт. Изглеждат като батерии от 2 пъти А стандарта, 4 на брой. Ето ще приближа, за да се види добре леглото за тези батерии. Знаете, че това има и своите предимства и недостатъци, докато в новата платформа разполагаме с литиево-ионна батерия, която може да се зарежда. При този вариант е достатъчно да имаме известен брой батерии, които да използваме за зареждане в себе си. Просто е достатъчно да ги имаме, ако си купите комплект. Ще можете далеч по-бързо да смените батериите, вместо да се налага да презареждате, да чакате, защото всичко това, което виждаме тук, са уреди, изискващи енергия, и когато сме в движение, ще трябва да ги зареждаме. По този повод трябва да отбележим, че си закупихме и допълнителна батерия от DJI, която ще ни помогне да прекараме двойно повече време в снимки над любимите ни площи, като всяка една от тези батерии предполага между 15 и 20 минути полетно време. Разбира се, знам, че звучи твърде скромно като интервал, но все пак това предлагат към момента съвременните технологии. Още не мога да кажа точното време за зареждане на една такава батерия, защото имаше известен заряд в резервната. За около час и половина-два тя се зареди догоре, така че може би малко над или около 2 часа ще е времето за зареждане на една такава батерия. Какво представлява самата батерия? Тук може да видим колко клетки остават заредени от нея или горе-долу капацитета й. Натискаме тези две щипки и хладим лека по лека. За да ви илюстрирам малко повече относно това какво представлява като тегло и като обем тези уреди, така да го нарека, ще ви покажа и скантарчето, разбира се. Ето го и прословутото култово кантарче, което ще ни покаже колко тежи този дрон с 976 грама. Нека да го завъртим така.
А ще претеглим батерията отделно. 370 грама само тежи батерията от общо близо килограм. Действително много лек. Ще ви покажа какво на практика има вътре в един от най-популярните дрони като модел, прословутия Phantom. Ще ви покажа, разбира се, и близък кадър. При поставяне на перките на дрона трябва внимателно да следим за това коя перка къде трябва да бъде поставена. Виждаме, че ето сивите глави на перките трябва да отидат при сивия винт, докато тази част, в която имаме черна маркировка, малка дупчица върху винтовете, трябва да използваме черните. И така, това представлява сглобеният дрон, подготвен за полет, разбира се, без поставена камера. Аз бих потренирал най-напред да летя с този дрон, без да използвам GoPro, защото, разбира се, не искам да щупя и двете заедно. Така че има голям шанс да направим някоя беля. Съвсем набързо ще ви покажа и монитора, който трябва да приема сигнала и да го предава към вас, разбира се. Това, което се случва с камерата и с дрона, естествено в момента нямаме никакъв сигнал. Това също е монитор, който е така наречения third party монитор. Той отново изисква зареждане и има крепежни елементи, с които да го поставите ето по този начин, точно над дистанционното, така че да виждате какво се случва. Остана да ви покажа и монтажната платформа за GoPro. Това е Zenmuse H3D. Иска ми се да отделим малко повече време за клипове, специализирани за това как се поставя платформата, макар че в сайта на DJI има доста добро обяснение за това. Но в случай, че намерим нещо интересно, нещо по-важно, което може да ви покажем, с удоволствие ще се включим. Най-напред крепежната платформа, която свързва директно с дрона. Ето по този начин, в долната му част. А това е самия Zenmuse. Виждате, че тук имаме няколко лентови кабелчета и конектори, които правят различните връзки между подвижната платформа, така че когато тя бъде поставена под самия дрон, това ще бъде една груба илюстрация на това как платформата ще бъде поставена. Ето по този начин. Вашето GoPro и вашия дрон ще работят в едно. Разбира се, трябва да имате предвид, че боравенето, правилното и внимателно боравене с тези устройства е особено важно, така че на самия мен ми предстои да се учите първа. Естествено ще ви направя част от по-интересните моменти при работата с това решение, но пак казвам, всички тези комплекти с крепежни елементи, монитори, допълнителната батерия си е плюс, но предаватели, трансмитери и така нататък. Голяма част от тях биха били излишни, ако използваме готовото решение на DJI с предварително подготвена и закрепена камера в долната част на вашия дрон. Това има своите плюсове и недостатъци, разбира се. Има какво да се обсъжда по тази тема. Аз обаче съм избрал, така да се каже,
пътя на самурая, по-трудния път, пътя, в който ще се опитаме да подкараме сами целият този комплект и, разбира се, да заснемем нещо стойностно с дрона, преди да му видим окончателно сметката. Аз, Георги, ви казвам чао и до скоро в клиповете на Фотокамера BG.